Та въпросът да, за любими албуми. На мен любимия ми... Не баш любимия, но албума, който сякаш най-ново ми повлияе, е Culture на Migos. И на мен. И новия на 21 Savage, Metro Boomin там и Offset, Without Warning. Брутални лирич. Брутални албуми, направо. Буквално смениха играта. Какво да кажа? Ти? Също. Да, аз казах Culture. При тебе как ти правиш битове? Аз съм много относителен относно албуми. Албуми много малко съм слушал, да кажем, от по-новите. Ама чак да съм проблем от нещо. Съкък го кажи, тихо да ми чуят. Съкък албум. Ами то значи ви сега, той въпрос е да сте повлияни от изпълнители, а другия е кои са ти любимите албуми. Да си ги слушаш, не да се влияеш. Конкретно от изпълнители не знам. Значи аз просто ставам и върша, каквото му дойде на ръкова. Конкретно не си мисля никога преди да започна нещо, не си мисля за някой или ще направя това днес. Никога не си предприемам някакво решение предварително. А кога най-често правиш битове в денонощието? Ами... Значи то зависи, няма конкретно значение, не мога да кажа пълно сутринта правя по-добре. Когато е най-пастет. Нали? Значи когато седна просто и се получава, каквото се получи. Няма диапазон от време. А сос има ли? Капи. Да сос не става, нали? Направо. Аз конкретно не го питам сега. Добре, сега тук поредица от въпроси от Огюн Кара Мехмед. Е, той е най-големият фен. Кой от двамата залита повече? Всички тук може да го залитаме. Направим от тримата. Всички залитаме. Всички но... залитаме, всички допринасяме за лит. Соса генке лит, то да. После, че залита. Ама някакъв гръб. И как се превежда лита? Лит е това дали имаме енергия, дали гърмим, дали влияем на хората, дали яко, вайб, дали има сос да си в точния вайб на хората и така. За тапете ли са втора? Разбира се. Със поредна. Със поредна, да. Да, да. Никога не е последна. Към тебе били записал с Кили. С Кили, да. Това е един... Не знам азиатец ли кафе, не съм чел много за него, но видях една песен на това момче и много ми хареса и направо, ако имам възможност, веднага го грабвам. А ти Gucci Mane или Gucci по мен? Гучи по мен. Така ли? Прада по мен. Фенди по мен. И... Соса. Генг. Вчера я снимахме. Вчера я снимахме, да. В един хотел. Тук ли? Да. Да. А ти? Кога пак ще пием Хени? Ей! Кога ти кажеш, брат? Само е Last Хени. Само е Last Хени, да. Аз съм готов. Мнение за Suicide Boys. Не ги слушам аз. Ми... доста допринесиха за трапа. В смисъл имат си много различен стил, наистина се отличават и като цяло гледам доста се повече рапета, ако мога да кажа така, в Америка и не само са влияят от тях и правят техния стил. И аз не ги слушам така масово, но има песни, които ма кефят. Те определено създаваха нещо много просто... Не е за всеки. Май не го слушаме. Не е за всеки. Не го слушаме, обаче... То нищо не е за всеки. Вкараха нов стил, ново звучение. По един вид. Добре, бе, пак към тебе. Young Shumi ще продължава ли да ти обработва клиповете? Шумите много голям. Маняка много ги цъка. Това е едно момче от Варна, по-малък от мен, мисля, че са с една или две години. Момчето в процес на научаване прави такива брутални неща, обработва клиповете с лекота и рисува много яко. Това момче мога да кажа само, че ще продължава да ми обработва клиповете и ще стане... Не най-големия, ама един от най-големите в България, съм сигурен. И да, стил не се откаже. Има си него. Сега да не се откаже. Има си него стил. Да. Прави нови яки неща. Young Thug или Drake, я кажете. Young Thug. Оф, Young Thug. Но е за всички. Anytime направо. Young Thug, да, за всички. Така, това го питахме. Пак към тебе, и харесва ли ти клипера с тялото, който ти взех от Амстердам? Ясно. Ще го покажеш? Направо от котика. Чай са. Толкова много сос има в този клипър, брат Ево, за това, че ме ги кара. Чувам са. Любим те, не? Брат, наистина, благодаря за подаръка. Пъсача. Не знам ги аз, бе. Така и какво остана? Очаквате ли отново да дойде полиция, за да ви спре участието, както стана в София? Сега сте в София. Сега сме в София. Надяваме са ни, защото накрая... Не очакваме, ама нищо да стане. Не се знае.
Щом спира полицията, значи гърми много. Да. На първото участие, щом не спира полицията, значи... Тото днес ще се разказва една история, пак 95-та, вие сте били роден, сигурно в Шумен, как гумени глави имаха участие и хвърляха гуми от сцената. Ченгата спряха участието, но това е епичен концерт, да си бил там е нещо, което няма как да видиш друга. Ченгата дойдоха и спряха на... Да, това е част от българската хип-хоп история. МП, Бирго, разкажи какво точно имаш предвид за Фо. Това го минахме май. Да, казах. Ако имаш друго да кажеш. Застанах за приятелите ми, показа неуважение към тях. И стоях там. И не веднъж го е показвал това неуважение към моите хора и това е. Просто застанах зад моите хора, защото така се прави. Като уважаваш някой, трябва да застанеш зад него, независимо от ситуацията. Почва сета на белия негър. Тенденция е трапорите да употребяват лин. Вие опитвали ли сте? Ей, за 10 минути трябваше. Сутрин и вечер сам. За 3-4 минути спираме и тогава. И по обяд. И по обяд, да. Тоест сега обяд ми ще пече. Да. Сигурно. Сигурно сте очула, нали се тая? Да, се тая брат.com. Добре, какво мислите за музиката на Стругаре? Не има кеф. Различен, много различен, наистина има си стил и не мога да кажа, че някой някога ще успее да копира този стил. Нека го, нали? Ето за копиране. Даже той сам се оказа, че това дето прави не е точно рап. Да. Няма значение кой какво казва. Да, стил, е нещо, аз решавам, че е за 50 стинки, значи е рап. Да. Не бе, музика е бе. Трябва да имаш шанс. Който не го харесва да го прескача бе. Много хора знаят на Стругари само тия песни, където там... Повече лирика такова говори, не е толкова в такт. Отколкото той даже има песни, които са бумбап, които гърмят, всичко е в ритъм, метални рими. Така че човека много се разбира. Той си го прави това по негово усмотрение, стила си мое. Никой не е дължен на никой всеки да прави каквото си иска. Много ясно. Вдъхновил се е просто. Къде, къде, като ти харесва, има друго бе. Да бе. Особено в днешно време не си ограничен чат там. Ева на маяка, че е различен, че прави нещо. Пак е смелост, развеш. Много ясно. Човек трябва да уважава смелостта на другите. Много ясно. Откъде идват прякорите ви? Ти разказа. Ти не си. Да. Ай са, нати са. Турски рязан фест. 2014-та го измислих, даже по-рано май беше. The Right Flow принцип беше, но сега може всеки както иска да го интерпретира просто. The Right Flow? The Rap Future също може да е. The Right Flow, по-скоро, защото наистина. Или просто търфа. Моето много го сръзат с арт, защото включва арт. Да, mm-hmm. То си е. Обаче, не, всъщност не се повлияват, нали, да кажа, че нещо е изкуство или нещо. Просто наистина трябваше да измисля нещо, защото имах други пракори и трябваше да измисля нещо оригинално. Просто ми изкочи. Да, помисля и не си нужно всеки никнейм да има някаква история. Да, хареса ми, някак се учувствам, че арти мог спрямо да пасва. Точно така, брат, ево. И просто ми е влезнал под кожата и се останал така с време. И умрук. Да, той малко е гетха и бавно забелязва, да. Че си до него. Откъде идват пракорите ви, това говорихме, кои всъщност са Вирго и Търъфа, искаш ти, нали? Да. Какви са вашите мечти? Нашите мечти са да направим песни с Мигос. И да ви науча имената на края. Да ви научат имената не само в България, а извън. Да се развиваме все повече. Да се развиваме, да гърмим, да кажем, че не е нужно да имаш висше образование, за да се развиваш. След време да бъдем пример за по-малките. Да. Както казва Боро, бачкай, бачкай. Много ясно. А кои всъщност сте вие, двамата? Аз съм... Извън музиката. Беше ли келеша на тази от Бургас, от Славейков махала. Уча във Варна. Уча във Варна, съвсем нормално момче, с някакви виждания такива за света, които не знам дали всеки ги има. Не знам, какво да кажа. Хората, които ме познават, знаят. Аз... Младо да момче, което се занимава всяки работи. Сега сега говорим за хората, които не познават и не знаят. А младо момче, той така. Което се занимава всяки работи. Но... Което се занимава. Ти? Да, същото. На 18 Емил Руменов Тончев. Скай фамилията. И така. Уча в Шумен. Куч? Английски. Добре. Как бихте се описали с три думи, то е това въпрос долу горе също. Няма смисъл. Как виждате вас и музиката си след 30 години? 30 години, това е много. След 3 не мога да кажа динамика, да. Която случват нещата. Аз през 2 месеца направо си мислих, че... Че си стар ли? Не, че няма да имам повече от 100 000 гледания, или какво стана.
Те нещата просто се случват. Просто се случват нещата, на които... Не е планирано, не е очаквано, просто да. Се случват. А как приемате факта, че Trap Lab-а има почти половин милион гледане? Не знам. Доста яко е смисъл. Хладнокръвно. Аз като я смесвах, не очаквах да гръмне толкова. Да, при положение, че аз тази песенка тя правих най-малко целия албум, очаквах тя да гръмне. И тя гръмна на едно. Не мога да повярвам. Типа сам си го правих, правих го продължение на седмица, смисъл с някакви почивни дни такова. Рисувах фрейм по фрейм всяка една снимка. И което е поредното доказателство, че пазара не на 100% може да се контролира. Точно трябва така сметка, едно нещо. Не знаеш кому е да гръмне всеки момент. Това ти казах, нали, парти без хитове. Точно така, да. Ти си го заредил, решил с че няма, стане не му правиш клипа, то се оказа много по-яко от тия склипове. Брутално, да. Вярвате ли в Бог и защо? Страхувате ли се от смъртта и кога мислите, че ще имат горе? Много хубав въпрос, аз мога да кажа, да, после ще дам възможност на ему, на Artmox. Аз лично, понеже родителите ни доста влияят, като сме малки деца и такива наивни, и от родителите ми аз, да знам, се водя християни, защото то си е така като цяло. Но аз лично не вярвам в Бог, не вярвам в думата в Бог, вярвам в нещо много повече от това, вярвам в себе си, вярвам в енергия около нас. От всичко нещо, от всяко нещо покрай теб може да се заредиш, това е една енергия, това са вибрации. Няма нещо като Бог или си вярваш или нещо. Трябва да вярваш в нещо независимо какво е. Дори да е в Бог, ево на всеки, който вярва, не мога да кажа, че не е правилно. Бог всъщност... Вярата и религията са две различни да, неща. Да. Това се опитвате да кажете. Така. Принципно всеки човек, принципно нужда има да вярва в нещо. Да. И всеки се избира дали примерно това ще е конкретна религия, която е зададена през годините или... Е, ти мога да вярваш, че твоята музика е много яка и трябва да продължиш да уреш в нея. Много ясно. Да, принципно всеки си има избор и може да решава дали да вярва в конкретна религия, която е зададена през годините да. Или да предпочете да вярва в себе си. Има хора, принципно които... е най-добре. Да, има хора, които вярват в предмети, в някакви амулети там, някакви работи. Всеки си има... Всеки си има някакво виждане. Аз лично казах, не вярвам в Бог. Вярвам в себе си и в енергията. Yes. А страхувате ли се от смъртта и какво мислите, че има там горе? Не се страхувам от смъртта, не трябва да се страхуваш от смъртта. Ако се страхуваш от смъртта, всеки го спорежда. Няма. Тя ще дой в един момент така или иначе. Така или иначе, трябва да го приемеш. Преди да дой, ако се страхуваш, означава през цялото време да не го използваш това. Емо Василев, какво става маняци, кога пускате шапките и тениските, кога идвате в Шумен, така е Шумен и маняци е една дума. Скоро, както ти и, нали се разбрахме, маняци между другото е си я, да го уточним, така е написано. Как? Маняци и Шумен е една дума, нали се разбрахме. И нищо, че е бургаскава. И мислили сте да продуцирате новоизлюпили се маняци, пак си я, в сферата. Поздрави от Шумен и весели празници, лудаци, генг. Сега ви сте достатъчно в началото, за да мислите да продуцирате според мен, но вижте да отговорите. Възможно е след време да продуцираме. Дано, то може. Дано, това, да това не е лошо нещо, щом ще продуцираме. Супер, някой няма да е случайен тип. Щом дигате в Шум, значи има интерес, щом има интерес, значи... Точно така. Трябва да подавате ръка. Мърча, както виждате тук нашите хора носят шапките. На участията носим дрехи. Вторите шапки имаме тениски шапки, скоро ще има и чантички, и бузи, ще има брутални работи. Сайт ще се направим, така че. И на лоста на госта. А така, на лоста на госта ще бъде. Това е още никой не знае, ще се знаеш. Ще се чуе. Чуй да, после се чуе. А така. Добре, моят шапка къде е? И там взе някак. И най-накрая аз се въпрос да задам от мене. Божидар, Йорданов, Гърго Дайв. Фристайл са феновете. Не правя фристайл, защото стила ми не е фри. Ако искаш нещо, дай някакви пари. Бам. А ти няма да мушнеш? Не. Той не е искал те. Ти не ги може да измъкнеш на битбокс. Аз съм на бита само. Да. Послепис кажи Grime Kid с яките фрази и много си изкефя. Grime Kid това е едно аверче, ако мога да го нарека така, фенче. Което не са кефи, е вълна маняч, че е надъхан, той бачка. Има флоу, има рими, дано да гръмне. Така е. Ангел Георгиев, за една година толкова много свършена работа. Браво, момци, скоро като сериал... Да, ще... няма една година. Няма една година, 5 месеца за днес. Точно днес, деня на записа, 5 месеца. Чуре, не внимаваш час. Ние сме на всеки километър. И ха-ха, весело, посрещаме, добре, тук няма въпрос. Колко пердето? Вирго, разкажи за първия си запис в студио. А ти има ли БГ изпълнител, чиято музика да ти е повлиява? Това говорихме, ще има ли още проект с ACBG? И разкажете за първото си участие и по-отделно и заедно като
SKG ли да го четем или да, цялото окраме добре? Беше грамотно. Значи първият ми запис в студио беше в студио на Харабия на Pain, Evala. Дизастен беше тон режисер. Само дърво! Разбавали сме съм само дърво. А, така, само дърво. На Харабия, студиото, най-гармирното студио. Там записах Way Up, която наскоро излезе на английски в Dedication Corporation, Evala и за него за яките клипове. Първият ми запис беше такъв, бях много притеснен, бях неуверен и като цяло в песента си личи, че съм повлиян от други хора. В смисъл гласа ми не е този, с който записвам в момента. Но преживяването беше едно незабравимо преживяване. При колко време? Ми, доста, не мога да кажа точно, ама тая песня записахме преди... Колко? 2-3 години? Не. 2-3 години. Аз от една година се занимавам, не може да е 2-3 години. От преди 7-8 месеца някъде. Е, защото мога да си е записал някога да си спрял, нали? А, да, чакай. 7-8 месеца, колко да ти се промени гласа? Еми, доста като си го отпуснал вече. Да, по... точно така, отпусна го. И намерих си моите. Добре, че съм тук да подсказвам, нали? Да, е много ясно. Ние сме съм много сега, за ACBG ти каза, че планирате тракове още. О, нали така? Много. С тях башка е може би най-много всички в България. Те са най- много наши хора, много наши хора. Те са най- ако става въпрос за групи, нали, определено с ACB, че сме най-гъси. Точно така. Някой и извън музиката също. Поздрави. Излизаме си, бръмчим си, поздравяме всички от ACBG. Е, лозичко, което сте ни показали и на всичко, което сте научили, много благодаря. Само сърца за вас. И ще гърдам някакво. А само ти лейката турмоза, защото е сериозен, пък е много дълъг. Много ма грази колко е дълъг, че е смисъл. Как мога да има толкова дълги хора, аз се потискам цял живот. Брат, ти като седиш пред него си като пред някакъв блок направо. То аз и ти едно и също много горе, ама... Сладолет и сос. Ще виж. Та, първото участие? Първото участие, моето първо участие беше в MF Music Club в Бургас. Бях пак с ACBG, тогава даже още мисля, че не бяхме с Сос. Не, бяхме всъщност, точно тогава беше минало около месец, да, беше излязла тази да, група. Да. А пък... Защото пят първата песен. Да. А пък отделно ти кажи първо за твоето участие. Multiface Шоен с Пети Полк. Я, бе. Беше първото участие. Добре. Общото ни участие е първото. Махнах сега, се чуме по-ще да правите, когато си искате. А пък общото беше много грамотно. Общото участие, въпреки че ни спряха, просто поздрави, без Кеп Секрет. Три часа, кухите ни спряха партито, ама партито беше брутално. Направо се изкрепчи. Ето за това. А, защото бяхме прекалено гърмежни. Добре, Мико Беля, защо хората ви определят като гелове? Искам честен отговор. Това не е вярно. Това е някаква измишлена. Никой не ме е казал до сега, че ме определя като гел. Определени хора, сигурно. Направо не знам това откъде го е измислил, къде го е чул. Не съм чул такова нещо аз. Виктор, питай, какво мислите за Ръсти и ще има ли общо парчета? Ми... Възможно е като цяло. Ръсти си е... Един от първите малки битмейкър в България. Но обаче към момчето, много проби. Бачка е, бе. Той се работи и се развива. От първите, които аз по принцип се запознах с... Нали, лично да се запознаем. И като цяло се гърми и се подкрепям. Това една шепа имена, които ти си сред трях и той също за мен. Изведнъж се появиха, опа, такива битмейкъри. Ние сме точно тези хора, които са нали, на малка група хора, които ги... Счита за бъдещето, въпреки че сме малки, наистина. Точно така. Да. Реално погледна за всички сме малки. Примерно за всички сме малки. Това е идеята да ви считат за бъдещето. Много по-големи, а ние сме от най-малките, които преди сме се занимавали. От по-малки са хващате да бачите толкова. Толкова по-добре, по принцип. Да, защото занимавате, казвам ти, колкото и да си мислиш, че се губиш времето, напротив, не е вярно. Това е опит, брат. Не само, че опита ми е полезно, се развиш, ти се занимаваш с нещо креативно. Запознаваш се. Дори бащите така, в това няма пари, губиш си времето. Да. Е, не, това не е вярно. В училище, защото не си губиш времето, все едно. Еми, зависи сега, зависи, принцип, трябва да ходиш, трябва да случиш. Но трябва да се намериш. Зависи как възприемаш. Ами както и да го възприемаш, тъпо е да си тъп, нали така? Да. Но, да. Има ли няма ли Георги Гивезов? Винаги има. Поздрави за Гивезов. Поздрави за Гивезката, това е едно от първи битмейкър. Trap Lap е негов бит. Обаче аз го преработих малко. Бита беше доста по-бавен на Trap Lap, но като цяло момчето много хубав възглед има нещата. И се развива брутално бързо и знам, че той ще е един от пит. Има усещане за новата музика. България. Още чакам да ви дойде на гости, да направим колаборация. Да. Клиентито пита Сосчето върви ли с картофки? С всичко върви. Сосчето. Сосчето по принцип върви. Да, то си върви. Не, може и без клепане. Но... Сега правя ги на Шано, в
Фейсбук спомена нещо за истината за Фо, кова е тя? Няма, коментирам, аз казах какво трябва да кажа. Да, ни говорихме вече, смисъл. Аз просто ги чета в реда, в който са задавани, да, и това доказва, че хората не четат какво е задавано преди тях и просто затормозяват целият процес. Като цяло, да. Нищо друго. Бабя, са само с ней нужни. Стилян Молдованов, имате ли планове да идвате скоро в Плевен? Мисля, че тези въпроси са за налично. Надявам се да обиколим цяла България. Ма да, не, ама тези въпроси са за гостуване тук, това мога да пита във Фейсбука. Да. Правя ги начално, на какво ви научи махлата? На уважение, на принципи и как на това да успееш да направиш много с малко. И най-вече как да казвам, смятам. Да смятаме. Кой ти е любимия рапър, пита Уейс Трухата Минков, това го говорихме. Същия пита, дай нещо на фристайл към тебе, ти вече го направи. Направи нещо с Бобката и Безимен, ти казвам на тебе. Добре. Ами, с Бобката и Безимен, в смисъл, ако се случат нещата, се случат. Нека да има колаборация, аз съм на това мнение, ако стане, ако да стане. Аз не мога да кажа дали ще има, това не зависи само от мен, така че да. Си окей? Да, окей съм. Добре, аз съм окей да се почине малко. Ай. Ай.